Здравейте, аз съм Кристина и най-вероятно на повечето от вас вече им е омръзно да си стоят вкъщи, както на мен. Така, скуката е моят най-голям враг и за това последните няколко дни мисля как мога да я преборя. Така че днешното видео ще бъде топ 5 неща, с които можем да убием скуката. Може да изнесеме, именно да четете книги, да учите езици и да се образовате. Или просто да си... Четенето на книги е много полезно, интересно и занимание за ваканцията. Както виждате, тук чета книга за викторианска Англия и ще е много интересен, научава много факти за тази епоха. Както виждате, тук пиша писмо с перо и мастило. Не ми се отдава много, но ви може да пробвате, най-вероятно на вас ще ви се отдаде и ще можете да пишете писмо. Можете да пишете писмо до приятел и после да му пуснете по почтата. Това е много интересен начин да убиете скуката. Също така можете да потърсите в къщата ви за интересни вещи. Това перо тук ще го намерих, не знам откъде се е взел. Тук си чета урокът по география. Да. Милиона, с четенето на уроци, аз убивам скуката и си запълвам времето с нещо полезно. Вау! Това не го знаех преди. Именно друго нещо, което можете да правите, когато ви е скучно, именно това е номер 2, е да спортувате и да споделяте в добра форма, защото когато сте вкъщи, най-вероятно вие само ядете, спите и правите това и като цяло сте напълняли с 5 кг. И така. И затова е добре да се поддържаме в добра форма, когато сме си вкъщи. Тази игра, защото тук ще аз си измислих и сега ще ви покажа. Всъщност тя се играе много лесно и е много занимателна и интересна, така че може да играете. За тази игра са ви нужни 2 ластика и 3 празни шишета с вода. Също така можете да се опитате да си намерите някои хоби. Например, рисуване, свиране на пиано и много-много други. Опитайте, кой знае, може би някой ден от вас ще стане истински Моцарт. Също така можете да правите тиктокчета и най-вече танци. И да, това поне за мен е доста интересно занимание. Това са няколко нещата, които можете да правите, когато сте вкъщи. Надявам се, видеото да ви харесало и до скоро!